Ей! Ама е разхвърлена. Само, че на ресторант. Ама е разхвърлена горе, да знаеш. Тая па! Снимам на клипче за Инстаграм, да знаеш. Хиляди неща. Тя да учи, мадафака. Виж, той умря. Само той умря тук. Води на ум. Не! Ама аз искам носи! Такова ли? Да. Я може ли? Само да пробваш. Господин Георги, сега ще ви да вземем едно интервю. Майка ви! Аспирин протек на доктор Гошко. Това, тук се ползва за котки. Само ви казах, че аз съм само на 5 вече. И това се е така. Ти вчера не беше ли на 3? Вчера си е за вчера, днеска си е за днес. Еми сокчето, ма! С това е ужасно. Не, пробвай. Да. Това какво прави? На мен става само аромата и Тя е последна. Антон намери презерватив в ония строиш с стълбички. Това ще го качвам в Инстаграм. И го метнах през балкона. Това ще го качвам в Инстаграм, да знаеш. Ама аз не съм за... Аз съм срамежлив. Така ли? Явно на 3 вече направих Епе, сякаш на наркотици. Винаги има други. С теб наркотици. И сега отиваш сама. Аз така туалетна. Няма да ходиш сама. Защо? Аз си почистила туалетната. Калина е наред. Наркотици. Мафия. Водена мафия.